Ето ни отново след рекламите! Отиваме право при премиера Бойко Борисов. Миналата седмица той шашарди са германските консерватори със специфичното си чувство за хумор. Гледаме новините на BTV. Премиерът Борисов изнася реч пред германските консерватори. И най-голямата им хвалба сега на българските социалисти, че са ни вкарали в Европейския съюз. И аз не мога да обясня сега защо ни трябва да направим реформи. За премиера виновни винаги и за всичко са социалистите. Но ето от какво се интересуваха германските консерватори. По време на дискусията германците се поинтересуваха какво става с неразкритите 150 поръчкови убийства в България. И тук започна най-забавното. Премиерът обърна дискусията в One Man Show. За първи се път сега се пропукаха организираните групи и пропяха в арести. Ще пеят и ще споделят не ами и хоро ще играят. Смеят ли да откажат? И пропяха в арести. И споделиха се с нас. Супер! Да чуем едно изпълнение на хор Развигор. Хубаво пеят, добри си. Дай да видим какво друго каза премиера. И отидоха и посочиха трупове. Ние в момента разкриваме поръчкови убийства. Отиват и показват, те тук в тая ливада има труп. Ето тук дека го копахме. Колегата Цветанов с един багер копае и вади трупове. Немските консерватори са прочути с чувството си за консервативен хумор. Моментално оцениха премиерската смешка. Той Цветанов герови, ама дали премиера не подозира кой ги е копал? Отиват и показват, те тук в тая ливада има труп. Ето тук дека го копахме. Колегата Цветанов с един багер копае и вади трупове. Да, да. А на Министерството на вътрешните работи му запазиха абревиатурата, но тя вече се чете. МВР, мъртви, вадим, ровим. За финал, нека чуем с какви думи завърши речта си премиера пред немските консерватори. Такива шменти капели като предишното правителство няма. А ходи го преведи това на немски, аде? Шменти капели, шменти капели, шменти капели. Не мога.